Форумът Организационно развитие и укрепване на НПО събира представители на над 30 пациентски организации от цялата страна. Уведомяваме ви, че в изпълнение на програма по Erasmus Плюс стратегически партньорства в сферата на професионалното образование и обучение се обявява конкурс за лого по проект Английският език в професионалното образование и обучение. Право на участие имат както отделни лица, така и организации. Всеки участник може да представи най-много три проекта на лого. Всяко лого трябва да е на английски език и да съдържа акронима на ивет на проекта. Логото да не копира или напомня за вече съществуващи такива. Краен срок – 1 май 2015 година. Награди – първо място – 225 евро, второ място – 175 евро, трето място – 125 евро. Предложенията изпращайте на e-mail ivet.logo.gmail.com За повече информация – ivet.eu